имаме цял кашон с храни от Азия, част втора. И твой ред е да избираш солено. Не, това е сладко. Ето тук имаше някакъв буркан. Какъв е този буркан? Сладко е. Това е сладък картоф. Изглежда като буркан, който трябва да е пълен с кърфици, а не с... Искам да я покажа как имат разделители, защото примерно можеш да изядеш 6, явно това е лимита. Или да не се смачкат. Сега как изглежда между другото и се усещам много твърда. Ай, мляко. Много сухо. Много е О, сухо. но е много вкусничка иначе. 2 от 10. Буквално 2 от 10. Охлина. Обичам. О, Ми струва развалено. я? Малки мухалчета отгоре. Стига, не бягам. Има вкус на сапун. Сигурно не е гадно, обаче ако го пиеш без да е развалено. Значи две гадни едно след друго трябва да вземете нещо много бъсен. Крис, така. спаси ни. Чипс от водорасли. Просто това О. да... Не съм гледал, че ял съм само тия с сусан. О, не, тези са хубави. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да последвате Хрис, защото ще има още части. Този Трета кашон е част. пълен. Like and subscribe.